Здравейте! Прекосяваме Искърското дефиле и надвисналите над него лакатнишки скали и пещери, за да стигнем до сгушен в Стара планина Осеновашки манастир, по-известен като Седемте престола. Манастир е основан през 10 век, като легендите приписват създаването му на княз Георги Гаврил. Многократно разрушаван и възстановяван, той придобива днешния си облик през 1815 година. Намира се край река Бобровница, близо до гара Елисейна. Живописният двор впечатлява с вековни секвои и добре поддържана поляна с различни цветя и рози. Ограден е с висок каменен зид, типично за българските манастири, като осигурява усещане за спокойствие и уединение. Така погледът ни е привлечен от клепалото, което през 1899 година вдъхновява Иван Вазов за неговата прочута балада «Клепалото бие». В задния двор на манастира се намира гроба на известния писател Змей Горянин. В време на османското владичество манастир е важен духовен и просветен център с килийно училище от 1848 година. Също служил и за убежище на революционери като Васил Левски. В сърцето на манастира е неговата църква, архитектурна рядкост, единствена в България. Тя впечатлява с 7 си олтара, така наречени престола, всеки от който е отделен параклис със собствен иконостас. Олтарите са разположени по уникален начин, 4 образуват кръст, а останалите 3 са около входа. Всеки от 7 престола е посветен на различен светец. Централният най-голям олтар е част от Рождество Богородично. Втория престол, посветен на свети мъченици за вяра и родина, 7 братя Макавееви. Третия престол, посветен на свети първомъченик и архидиакон Стефан. Четвъртия престол, посветен на свети седмочисленици Кирил и Методий и техните ученици. Петия престол е посветен на свети безсребърници Козма и Дамян. Шестия престол е посветен на свети архангел Гаврил, който е патрон на един от предполагаемите основатели на манастира, княз Георги Гаврил. Седмия престол е посветен на свето Благовещение. Не пропускайте да видите чудотворната икона Рождество Богородично, донесена от първия игумен чак от Света гора от остров Атон. Акцент в центъра на олтара е забележителният дървен полюлей, наречен хоро. Този разбарски шедьовър от 1815 година се състои от 15 части с изящно оцветени сцени. За възникването на 7 олтара има различни предания. Една от легендите е, че е свързана с 7 боляра, които възстановяват манастира, а друга с 7 войводи, сред тях които е и Вълчан войвода, който вдига манастира в своя чест. Така, независимо дали манастир е издигнат в чест на боляри, войводи или светци, тези 7 престола продължават да привличат поклонници и пътешественици. Тук, където историята шепне от всеки камък, а река Габровница ромали своя вечен разказ, ще намерите покой и вдъхновение. Не пропускайте да посетите малко по-нагоре от манастира Аязмото, което пази своя дух. Благодаря ви, че гледахте. Натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала и споделете коментар под видеото. До скоро!